Здравейте, скъпи представители на медиите, колеги. Свикахме тази пресконференция, за да ви споделим за проблемите с сметопочистването, сметоизвозването и предизвикателствата въобще чистотата на град Пазарджик и община Пазарджик като цяло. И разбира се, да ви съобщим конкретните мерки, които заедно с екипа ще предприемем. Извършихме подробен обход на всички контейнери, за което искам да благодаря за прекрасната работа и огромния обем от работа, които свършиха господин Янев и колегите от отдела по екология. Контейнерите за смет са преброени, картирани в град Пазарджик. В момента предстои това да се случи в селата и идентифицирахме следните основни проблеми. Първи от тях, разбира се, е лошото експлоатационно състояние на едно немалко количество контейнерите за смет, счупени, продънени, с нарушена цялост. Ясно е, че са необходими действия за поетапната им подмяна с нови, като лошото състояние на тези контейнери, разбира се, предпоставя образуването на нерегламентирани купчини с боклук от тях. Другия проблем, който идентифицирахме, е свързан с това какви отпадъци изхвърлят гражданите и фирмите и къде ги изхвърлят. За съжаление, често виждаме в контейнерите или в близост до тях да се изхвърлят битови отпадъци, зелен отпадък, в контейнерите за битови отпадъци, да се изхвърля зелен отпадък, строителен отпадък, стари мебели и други, което е абсолютно забранено, знаете. Често получаваме снимки, те са видими в социалните мрежи, около контейнерите за смет, струпани купчини с отпадъци следствие на ремонтите, които гражданите си извършват, което е абсолютно недопустимо. Струпват ги около контейнерите или вътре в тях, вместо да си извикат фирма, която трябва да ги извози на съответното място и да заплатят за това. И трети проблем, който за съжаление ескалира доста през последните години, това са нерегламентираните сметища, най-вече по селата. Тяхното почистване е скъпо, отнема време и генерира огромен тонаж от отпадък, който отпадък ние заплащаме след това за сепариране и депониране на тон, именно защото в по-голямата си част се касае за строителни отпадъци, които тежат много. Най-големият проблем е, за съжаление, че след като ние ги почистим, няколко месеца по-късно те отново се появяват, което отново така предпоставя на извършването на всички тези дейности, които са скъпи, проблемки, цената е плащана на всички жителите на Пазарджик. Други проблеми, които също бяха идентифицирани при обхода, ще ги изброя, маркирам набързо: изваждането и преместването на съдове за смет, това число и съдовете за разделно събиране на отпадъците, неизпълнение на задълженията на собствениците да почистят имотите и прилежащите към тях части, това число тротоарите, изхвърляне на земни маси извън местата, определени за това, складиране на строителни и други материали извън обектите и строителните площадки и смесването на битови отпадъци с разделно събраните отпадъци, хартия, пластмаса и стъкло. Разбира се, ние не можем да продължим да се носим по течението, както се е правило сигурно през последните 15-20 години. Трябва да се вземат конкретни мерки, за да се подобри качеството на услугата по сметосъбиране и сметоизвозване. Набелязали сме конкретни такива и затова свикахме тази пресконференция, за да ви съобщим какво възнамерява да направи община Пазарджик. Стартирайки от 1 юли, поставили сме се тази амбициозна дата, като начална дата, на която да стартират тези мерки. Надявам се, че ще успеем на време да свършим всичко организационно и да стартираме. Първата мярка е свързана с поетапната подмяна на увредени или негодни контейнери. Ще започнем с първите 100 такива, които са в най-тежко експлоатационно състояние. Втората мярка, която сме набелязали, е закупуване на 4 кубикови контейнери, които да бъдат разположени на невралгични места, където се образуват нерегламентирани сметища и се изхвърля най-вече строителен отпадък. И третата най-важна мярка, заради която сме ги събрали днес, искаме да съобщим да комуникираме по правилен начин с жителите на община Пазарджик, е създаване на организацията на така наречените зелени патрули. Градът ще бъде разделен условно на 8 зони, като за всяка една от тях ще бъде назначен по един отговорник, така наречения зелен патрул, който ще отговаря за нея. Ще му бъдат зачислени по груби сметки първоначално между 100 и 120 контейнера, които той ще трябва да обхожда ежедневно и да следи за следните неща. На първо място, здрави ли са контейнерите или имат нужда от подмяна? Извозен ли е боклукът и празни ли са контейнерите?
почистено ли около контейнерите на трето място и не на последно място по важност, хвърлят ли гражданите и фирмите нерегламентирани отпадъци в и около контейнерите. Най-общо казано, всеки зелен патрул ще отговаря за това в неговия район да бъде чисто. Също така сме дефинирали някои допълнителни ангажименти към зелените патрули. Те ще следят допълнително за извършването на най-честите нарушения, именно паркиране в паркове, върху зелени площи, градини, върху пешеходни пътеки, както и разрушаването на настилката на пътя, пътното платно, тротоарите, платното за движение, вследствие на строителни дейности. Също сме виждали често някой си прави ремонт, включва се към водопроводната мрежа, изкопава пред тротоара, пред дома си, изкопава пътното платно, след това то не се третира по правилния начин и щетата остава за нас, гражданите. Тези 8 на брой първоначално в град Пазарджик, става въпрос за град Пазарджик, ако това разбира се е функциониращо, даде резултат, ние ще потърсим и ще приложим това и други решения, както и в селата. Първоначално тези 8 зелени патрули ще имат един отговорник, който ще следи дали как те си вършат работата, ще ги контролира най-общо казано. Зелените патрули ще бъдат оборудвани, разбира се, с работно облекло, ще разполагат с телефони, ще поддържат непрекъснат контакт с своя ръководител, с съответната сметопочистваща фирма, с МВР, трябва да се подават сигнали, както и с служителите по екология към община Пазарджик, така че да може да се осъществява ефективен контрол и да се достигне до превенция. Крайната цел, повтаряме, да се подобри качеството на чистотата, дори да трябва да се глобяваме, но видим ефект трябва да има, просто друг начин няма. Съвсем скоро ще обявим набиране на хора за зелените патрули, така че приканвам жителите активно да се включат. Разбира се, с тези 8 човека ние трудно ще покрием целият диапазон от дейности. Затова по добрия пример на други общини, паралелно с това, което ви описахме до момента, ще стартираме още една инициатива. Условно сме нарекли граждански зелени патрули. Тук става въпрос за доброволци, граждани доброволци, които да подпомагат дейността на зелените патрули. Знаете, в Пазарджик има доста активни граждани, виждаме това от най-различните сигнали, които ни изпращат. Затова искаме да им дадем възможност, ако разбира се, те имат свободното време и желание да се включат по-организирано към дейностите по подобряване на качеството на чистотата в града и в общината. Какво ще правят тези доброволци? Най-общо казано, ще следят за нерегламентирано изхвърляне на отпадъци на територията на общината, ще следят за нерегламентираното изгаряне или друга форма на непозволеност за паркиране на автомобили в зелените площи, ще информират нарушителите за отговорностите, които имат и които носят за извършените от тях деяния и ще сигнализират, разбира се, съответните зелени патрули, техните отговорници и служителите по екология към община Пазарджик за тези нарушения и за своевременното предприемане на действия. И разбира се, всякакви други дейности по комуникация и координация с съответните компетентни органи. Ще обявим набиране на хора за зелените патрули, гражданските зелени патрули, доброволци такива, така че всеки, който желая да живее в една по-чиста, по-красив град, по-красива община, има съответното желание, свободно време, добре дошъл да се включи в това начинание. Не се колебайте да подавате своите заявления, както на мейла на община Пазарджик, така и на гише в информационния център на общината. Вярвам, че с общи усилия ние ще можем да живеем в един по-чист, по-красив и по-зелен Пазарджик. Сега ще дам думата на господин Гечев, заместник-кмет, чийто ресор е екологията, управлението на отпадъците, както разбира се и на господин Янев, директор на дирекция строителство, транспорт и околна среда, който е основният инициатор и двигател на тези инициативи. И след това ще отговорим на всичките ваши въпроси. Благодаря. Това от мен. Добър ден на всички и от мен. Господин Кулински беше доста изчерпателен относно мерките, които предвиждаме. От моя страна мога да кажа, че ресорите, за които аз отговарям, наистина темата с чистотата на града седи на първо място и ние сериозно и много силно работим
да подобрим услугата наистина гражданите на град Пазарджик да живеят в една чиста и зелена среда. Затова предприемаме съответно тези мерки. Работим много интензивно и с сметопочистващите фирми, ще завишим контрола, така че предприемаме всякакви възможни действия за подобряване на сметопочистването в град Пазарджик и на територията на общината. Ще дам думата на господин Янев, ако той иска да добави някакви детайли относно новия проект. Здравейте, се обърна за монитора, няма ничего. Наистина, господин Колески беше напълно обстоятелствен и каза всичко, което сме мислили да правим. Работа, която сме свършили до тук е картиране на разположението на съдата за Сметка Пазарджик. В момента извършваме това в салата. Имаме спорове с сметосъбиращата фирма по отношение на количества, те не излизат. Единствено установено и точно е, че в първичния етап 22 контейнера не са изхвърлени изобщо, и сега възите ги сверка за първа, и че в града няма 4 кубикови контейнери, които би трябвало са 6 броя, което до някъде предполага и образуването на нерегламентирани сметищата, които основно са със строителни операции. Работата е доста и без някакъв контрол не бихме могли да стигнем до положението, които са били държави, които бихме искали да живеем. Възхищаваме се на техните благосъстояние в тази посока, но просто това наистина скъпо и са научили да го правят благодарение на нова санкция в процеса на обучението на жителите. Така че ще се наложи на такава по-сериозна намеса и налагане на съществуващи наредби на общината върху гражданите и контрол по изпълнението. Съществуват наредби, има законови разпоредби, имаме санкции в тях записани, само че те сега не са прилагани изобщо. Надявам се да започне тази дейност да работи добре. Тя ще бъде към бюджетно мероприятие паркинг и охрана. Преди доста години имало такъв опит с екопатрули, но не знае защо е бил прекратен и не е съществувал до сега. И готови сме да отговорим на вашите въпроси. Да, 8 района по един отговорник на район. Зеленият патрул. Няма да има втори човек с него. Точно така, по един отговорник, който ще има съответен район, зачислен към него, горе-долу се стреми да има по 100 до 120 контейнера, които той да може ежедневно да обхожда и да следи извозена ли е сметта, почистени ли са контейнерите и чисто ли около тях, здрави ли са. Това са основните неща. И ще се разчита на доброволци, които да ни помагат. Ако такива има, надяваме се да се включат и да го сезират своевременно. Примерно на улица еди си коя има струпване на строителни отпадъци около контейнера, за да може той съответно да уведоми сметопочистващата фирма, нас и да предприемем действия. Към господин Янев, сега това, което казваме, е доста притесноти, не притесни, но 22 контейнера в Гробищния парк не са изхвърлени изобщо. Какво означава това? Кога не са изхвърлени? То трябва да е край тях нещо страшно. Това е най-малкото, като ви трябва да изследите. Просто граден връзка. Не разбраш? Просто граден връзка. Това е ясно. Това е много ясно. Търсейки причините, това е една от малките. Добре, но когато ставим тия 22 контейнера и колко време не са изхвърлени? Оставени са при изключването на първия договор на фирма Брод концесия с почистване 25 години, която се удължи по същото. Да, така да знаете прекрасно. И си били там просто като контейнер. Пак не ме разбрахте. Пълни ли са били тия контейнери? Има ли край тях нерегламентирани сметки? Пълни са китони. Не, господин Не го знам това да го кажат. Разбирам, може би трябва да има някаква сензация. Не, тук няма някаква сензация. А просто контейнерите не са били използвани по предназначение. Изхвърлял се боклука на други места. Струпвани са на купчини и камари, които са били чистени на определен период от време. Това е. А сега, това, което ние искаме да направим, е тези контейнери да бъдат използвани по предназначение и да бъдат извозвани съгласно условията на договора.
Това вече я разбирам. Да. А не, че години наред тези контейнери се изхвърля буклук в тях и той не е бил събиран. Просто не са били използвани за тази дейност. Споменахте за това, че не бива да се смесват отпадъците в рециклируемите отпадъци. Обаче ние в града почти нямаме цветни контейнери за 270 броя в града. Толкова колкото са по договор ги има. Господин Янев и колегите му са извършили обход и са ги картирали. Там са. Екопак има интерактивна карта, която и за община Пазарджик е достъпна и публична. А наистина, обхождайки и другите контейнери, установихме, че са около 287, даже малко повече от тези, които са по договор. Има контейнери за разделно събиране. Друг е въпрос, че като се свалят примерно хартиени отпадъци, не се смачкат тези отпадъци и запълват много бързо контейнери. И третия въпрос е явно да се извозват достатъчно бързо, за да бъдат по-често празни. Но това е въпрос на контрол върху фирмите, който ще бъде осъществен. Аз например живея в кварталата, никой не каже толкова между нашите блокове, които самите малки са доста обитавани. В смисъл, че няма кой знае колко изобитавани. Ние нямаме почти никакви на всяка проблема. Аз не бих могла да взема, примерно, 2 чарки стъклени бутилки, за да ги занеса в съседния квартал на път за работата. Но никой не би го направил. Може би сте прав по отношение на разпределението на тези контейнери. Но това е въпрос, който общината ще го реши в най-скоро време. Хождайки не ни направи впечатление да няма голями райони, които са останали без такива контейнери, но те са нанесени на карта вече при нас наистина. Както е онзи ден. Има и картата интерактивната на фирмата, ще ги сравним. Където е необходимо, ще бъдат разместени, така че да има достатъчно. Това е добре. Другото е са строителните материали. Вече има депо за строителни материали в Пазарджик, където срещу 40 лева на тон човек може да се продаде строителни материали 100, 200, 300 кг, колкото карат там, ще ги замерят, само че трябва да са чисти строителни материали. Тухли, бетон, желязо, варни. В заводски строежи, в двора на бившото заводски строежи, едно голямо пространство, отредено за тази цел, има клетка и за строителни отпадъци. Приемат общината, там закарат част от отпадъците, вътре в които извършат разрушаване на сграда. Връзка с изграждането на новия физкултурен салон имаше една постройка, която трябваше да се бутне и да бъдат извозвани строителните отпадъци. Имам ясно питане по отношението. Става дума за строителни отпадъци. Правилно ли са някакви разчети съвместно комисии, които са примерно с РИОСВ, с ОДМР, за тия маршрути, за изхвърляне на строителни отпадъци на нерегламентирани за това места? Примерно едно приеманско да заплови отясно, каруци всеки ден. И не само строителни, битови и всеки други. Циганите се сменят по къщината и изхвърлят това там. Ние получаваме множество сигнали. Най-често тези нерегламентирани сметища са по села, където така основният отпадък, който се изхвърля именно строителния отпадък. Чистим ги, съставен е график, но истината е, че тяхното почистване първо трае дни наред, защото те са с много голям обем. След това, веднъж след като са почистени, всички тези отпадъци се карат на сметището, преди това минават през сепариращата инсталация и там се плаща на тон отпадък. А те са отпадъци, които тежат страшно много поради тяхната плътност, затова не плащаме допълнително. Тоест, веднъж плащаме за почистването, веднъж плащаме за сепарирането и депонирането и най-големият проблем е, че отново се появяват тези сметища след месеци. Мога да ви дам примера с гробищния парк на Малко Наре. Мисля, че беше февруари или март, когато го почистихме по основи. В момента ситуацията, само 2 или 3 месеца по-късно, е същата, ако не е по-лоша. Ние не можем да си позволим постоянно да го чистим, тъй като почистването на едно такова сметище средно струва между 20 и 30 хиляди лева. Общината плаща стотици хиляди левове на година, да не кажа близо милион, за почистване на тези нерегламентирани сметища, което е допълнително върху сумите и върху договорите за сметопочистване и сметоизвозване. Така че това е един голям проблем.
трудно е неговото разрешаване. Правени са някакви опити през годините, къде успешни, къде неуспешни. Това, което ние можем да направим на първо време е поне да накараме хората да изхвърлят тези отпадъци по селата на едно конкретно определено място, да не ги разхвърлят, за да е по-лесно те да бъдат почистени. И второ, след като веднъж бъдат почистени тези сметища, ще видим дали това е работещо, разбира се, трябва да го пробваме, на тези места да поставяме тези големите 4 кубикови контейнери с надеждата поне вътре да бъдат изхвърлени отпадъците, да не бъдат разпръснати из полето. Така че това, което можем да кажем за нерегламентираните сметища. Може би, ако съвместно с институциите по този проблем, общината работи, да се пресекат точно пътищата, примерно за локацията, която доказва, в тази тук бизнес каруцари се изкарват надлъг на ден само с превозна на отпадъци. И маршрута, както има маршрут, примерно до Говорица, за да носят пясък за строежа по цигане, така има маршрут с каруци, които носят отпадъци в високите на подробности. Както и подводителните и напоителните канали на селските мери, те са пълни с отпадъци. Наистина това е огромен проблем. Вчера зад бар Карлеони блока са го санирали. Беше приключено санирането, но всички отпадъци от санирането и строителни материали от облицовките бяха струпали до контейнери, така че не може да влезе колата да вдигне контейнери. Това го дадахме на полицията, те се задействаха, да надявам се да го намерят. И най-вероятно ще го намерят. Блока е там, саниране. Но вижте, селата вече предприемат самите те мерки в тези посока. Никой не иска да живее по почерне. Приканвам ви, отидете в село Паталенец и вижте тяхната организация, как е построението на отпадъците. Имат заграден терен, в който временно събират отпадъците разделно, с камера на вратата, затворена врата и с телефон на човека, който ще ги отвори, ако иска да се изпарите нещо. Говедаре също го правят, да. Има такива позиви и от други села, които имат тези намерения. От селата, общината, както каза господин кмета, изхвърля около 10 000 тона отпадъци годишно, които са натоварени с багер, транспортирани с кола и хора край тях се подхвърли, за да може да се изхвърли този отпадък. Това нещо струва около 700 000 допълнително на община спрямо селата. Проблем ще бъде и до година новия начин на облагане на такса смет, което все още никой не е пристъпил да артикулира и да обясни точно как ще бъде, но ние вече работим по нея. Което нещо ще наложи и друг начин, друг поглед към начина на събиране и намиране златната среда между количество и разделяне. Така че много работа има в тази посока и би трябвало да се върши съвременно и отговорно. Господин Янев, аз да поясня последната част от неговото изказване. Знаете, прието е национално законодателство, законово, разбира се, подзаконова уредба, наредба на Министерството на финансите, съгласно която такса смет следва да се начислява вече по нов начин. Не на база данъчна оценка, както е било до момента, става въпрос от 1 януари 2025, а са дадени различни альтернативи. В момента всичките общини търсят един общ подход, така че да може да се излезе от тази ситуация. Ще бъде тежко, ще има много сериозни промени в начина, по който се начислява, сумите, които ще се начисляват, което трябва да е един допълнителен стимул за това ние като община и въобще гражданите в община Пазарджик да положат усилия, така че ние да генерираме по-малко отпадък, да събираме разделно отпадъка, така че да плащаме по-малка сума в последствие. Така че аз още веднъж призовавам жителите на община Пазарджик да се отнесат отговорно и сериозно към този въпрос. Ние като община ще направим всичко необходимо да се подобри качеството, но разбира се, това е въпрос и на гражданско самосъзнание. Да, нарушителите не са много, но когато ние като граждани покажем една нетърпимост към тях, съм сигурен, че ще има ефект. Ако нямате други въпроси, моля да продължаваме с задачите, които са доста. Само едно нещо набавено последното казано. Дадени са различни алтернативи.
Ще има ли обществено обсъждане, нали, да се чуе за какво става дума специално в община Пазарджик? По какъв начин се реши? Разбира се, преди да бъдат приети промените в наредбата, ние ще направим обществено обсъждане в удобно за гражданите време и се надявам да дойдат повече жители да чуем тяхното мнение, тъй като това е един въпрос, една тема, която касае абсолютно всеки един от жителите. Да, само се може да правете по време, когато да, могат да разбира се, ще бъде късния след обяд в края на работния ден, така че не могат да присъстват максимално много хора, ако трябваше да направим след работния.